И какво става, пичове? Почваме поредицата, продължаваме с поредицата на Rising Corot. Ето го тигърчето, с което не искаме да се замесваме. Защото помним какво стана на миналите епизоди. Сяваме да отиваме да купаем си го. Да, ще покупам малко. Тук трябва да си направя къщичка. А, дърво ли няма? Няма малко дърво, но. Свърши, ще се върнем си зем. Махаме кирката, махаме брадата да. Слагаме тук торча. Добре, защо не ни дава да го поставим? Това е него. Една проста дупка. И мисля, че открихме. Не знам какво е това. Желязо, тънкстън или какво е това. А, дали го чуете, но аз говорих много с един мой приятел. Ще видим после клипа да го чуете. Ще паузирам, защото малко мишката ми бъгва и ще се върна след секунда. И какво става, пичове, смених мишката. Взех геймърската мишка. И сега нещата трябва да са по-добре. Чува се дали да снимам, когато купая. Или на вас ще ви е прекалено скучно и безинтересно. Но и без друго нямате сигурно никаква работа, така че. Пак повтарям, не знам дали го чувате. Но както и да е. Тук доста ще се заплетем. Не знам по-зле как ще излезе на лунка. Но да, малко мисля да ползирам скъпането. Просто ще спра на пауза, докато купая малко, защото някои от вас сигурно искат да снимат как купая, някои искат някакви по-интересни работи, като къща и такива си. И да ще спра, аз предпочитам да не снимам как купая, защото ви губя от времето. Предпочитате да гледате по-хубави работи от тези копане. И да ще се видим след секунда. И какво става, пичове, много съм тук. Прибираме се вкъщи по пътя. След малко ще ти покажа какви материали събрах. Шест стака камък. Два стака и 45, един стак и 45 желязо. И 38 мед. Ама не е медец като учения, а мед като руда.
Да, те още е при мене. Още е при мене, радито, ако го чувате. Ако ли не, просто няма го чуете. Какво е говорил, какви глупости. Какви глупости и безполезни прости, казвам. Ще легна да спа. Ще се наспа и ще се върна. Ето ме отново, доста време спах и още не съм се наспал. Направо ставам, пък знам навън къде ли е нощ. О, ден е! Някъде след 9 часа сутринта. Че ни доста сме спали. Ще направя една голяма, една малка фурна. Ама не знам дали има въглища. Трябва да се напием вода, че сме много жадни. Къде поставим фурната? Е, въпросът. Питай Риот! Те ще кажат! Те са го измислили. Те са го сложили, тъй смежа да правят. Не са го измислили, те обърках се. И така хора... Печката е тук! Печката, имаме си печка. Печка... Не знам с какво да захрана, имам ли с какво да захрана. Трябва на цепа дърва и с тях да захрана печката. Но като цяло 7 минути клип. Да, може би ще цепа едно дърво за края на епизода. И ще приключа. Само да се изгубя отново. Да, трябва да се върна и да оставя работата. Защото да не бъгне или да не се изгубим или да не пукнем от тигърчо. Или от носорогчо. Или от някой друг животно. Три стака са отишли за... Два стака са отишли за печка. Вау. Това е доста голямо количество камък. Не е чак толкова голямо, но пак си е доста камък. Така, да варим, сцепим едно дърво. Добре! Тигърчо ни напада! Тигърчо ще ни изяде! Отново пукаме! Добре, убихме тигърчо на толкова малко кръв. И не можем да го хайдем. Добре, да се огледаме наоколо. Не ли може да пресечем? Чупим дървото, прибираме сега, даже. Скоро ще приключи клипа. Добре, ще се прибера къщи и ще приключа с клипа, да. И така хора, това ще е всичко от мен днеска. Този 4-ти епизод, харесвайте клиповете, абонирайте се.